Да, хора, аз съм Симеон и днес ще играем на геометрия. Ще продължим епизода на геометрия. И да изчакаме, докато изчакаме да заредим, може да се абонирате за канала ми, да харесате видеото и да се абонирате за канала ми с камбанката и да получавате известия за нови, когато качвам нови видеа. Абонирайте се и за за БГ държава на моя приятел. Който е сега тук и играе Ариокрафт. Да. Вече не може да не се гласам. Нека да намерим тази музичка, че ме ужасява. И хора, за сега вървим добре, дано не умираме като миналия епизод. Стана тук, бе! Дано този път успеем да минем, дано този епизод успеем да минем първото ниво поне. Знам, страшен нуб съм на тази игра, просто ми харесва да я играя. Да, защо не? Много добра стратегия. Това не е стратегия, просто ще го казвам. Чакай, Йоани се мукри. Хора, тук трябва да сме много внимателни. Не, умряхме. Как можахме да умрем, батко? Хора, трябва да стигнем до това място и да го минем. Трябва да почти невъзможно да оцелеш. Ще е възможно. Някой си ден. Мама му те. Значи 11%. Ими хора. Мале 2 минути. Ими хора. Телефона, той трябва да се купи малко по-хубав телефон. Да. Между другото, мама каза, че може да си купи нов телефон и ще ми даде нейния телефон, който е с много по-хубава камера. Бабка, сигурно този телефон до меня се вижда. Хубаво. Не, буквално, аз исках да снимам веднъж домашно. Хора, да ви разкажа едно нещо. Исках да снимам на мама домашното, което тя ми даде да направя и аз го направих, исках да ви го снимам. И с камерата започнах да снимам и опитах се да фокусирам камерата, обаче както и да я бях наместил, тя буквално просто тя просто не фокусираше, всичко се виждаше размазано. Не можех да различа кое е И, кое е П, кое е Ц. Сега така ми беше на първия телефон, затова си купих телефон с две камери, който вече не съществува. Хора, много сме небавни. Да, трябва скоро мама ми да даде своя телефон. На него пак имам канала и пак ще качвам видеа, така че е спокойно. Така да тя съм играта се минава при 4 нива. За по-малко от 10 минути. Какво? Не, това е било с диамантите. Играл си с диамантите. Аз игра в момента без диамантите. Аз съм минал почти всички нива с диамантите. Браво. Ако искате да направя отделен епизод, в който да играя с диамантчета на последното ниво и да го мина, напишете долу в коментарите дали искате. И сега трябва да сме внимателни, ще да кажа, но то ми бъгва и нали? Ако
Порадва вашето кошеле, когато се пълни телефона по сметка. Хора, мисля това видео да го направя малко по-кратичко, така че след няколко минутки да спирам видеото, защото започва наистина много да ми бъгва и може би ще се наложи да го спра след малко и ще го кача, нали? Ами хора... хора, ще спирам видеото, Вижте хора. Пранята на моята праня. ще спирам видеото. Чао! Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да го лайкнете и да се абонирате за моя канал. Айде, чао!